За съжаление, днес ден не е особено добър отново. Днешният брифинг на Окръжна прокуратура Стара Загора е свързан с възникнал рано тази сутрин тежък криминален инцидент, а именно опит за убийство на самотно живущ мъж в село Малка Верея, община Стара Загора. Някъде след 02:30 часа лицето се е намирало в дома си и в спящо положение неизвестен извършител е проникнал и е произвел изстрел. Вероятно, нямаме все още експертиза, с ловно оръжие, тъй като пострадалия е с множество проникващи рани от сачми в тялото. В момента пострадалия се намира в болница Киркович, Стара Загора и се извършва спешни реанимационни мероприятия. В това число предстои тежка хирургична операция. Същият е с опасност за живота. Веднага бяха предприети съответните спешни, неотложни процесуално-следствени действия, като паралелно с това се провеждат и оперативно-издирвателни мероприятия за установяване на евентуалния извършител. На този етап няма как да дадем някакви подробности по разследването, тъй като сме в етап на активно събиране на доказателства. Работи се по определен кръг лица, по няколко версии за авторството на това тежко криминално престъпление. Да се надяваме, че все пак лекарските екипи ще успеят да си свършат работата, за да може да пострадалия да превъзмогне тези тежки травми, които е получил. Това за пореден път показва, че в страната, така или иначе фактите говорят сами по себе си, се повишава криминалната и битовата престъпност и именно обект на такива посегателства са такива самотно живеещи хора. Пострадалият е сравнително млад човек, около 52 годишен, което на практика дава някакви надежди, че неговия организъм ще се пребори все пак с съдействието на оперативните екипи с тази тежка травма. Но така или иначе престъпността нараства, това се вижда. Това става в един момент трудно контролируемо. Паралелно с това полагаме съответните усилия, всичко, което е в компетентността на прокуратурата, за да можем все пак да противодействаме в рамките на закона на тези тежки криминални престъпления. Надяваме се в рамките на днешния ден евентуалният извършител да бъде установен и спрямо него да бъдат предприети съответните процесуални следствени действия и евентуално привличането му към наказателна отговорност. Но на този етап авторство не можем да посочим. Грабеж ли? Нямаме никакви данни на този етап за грабеж. Евентуално, предполагам, това е някакъв личен мотив. Както е спял, застрелян? Както си е спящо положение, е проникнато в къщата и произведен изстрел. Кой е подал сигнала? Сигнала е подаден от близки на пострадалия, като с последни усилия той е успял да се обади все пак по телефона. И добре, че е успял, защото иначе до сега резултата ще да е фатален. Един изстрел или изстрели? Ами имаме данни за един изстрел. Как е проникнато? Моля? Злом има ли? Ами на този етап се извършат допълнителни действия, но евентуално може да се предположи, че той не е бил заключил помещението, в което се е намирал. Такъв извод можем да направим на този етап. Къде е улучен, в главата или в тялото? Не, пострадали е раната и в тялото. В тялото, но е тежка. За съжаление, вчера се получи друг инцидент, отново в завод 4, Мъглиш, към АД Арсенал, за което повече ви обясни заместник окръжен прокурор господин Мавров. Здравейте. Както знаете, през вчерашния ден в завод 4 в град Мъглиш към завод Арсенал възникна инцидент при контролирано унищожаване на взривни смеси и барут. Ръководителят на екипа, който е определен с заповед на изпълнителния директор на завода, е пострадал, като е обгорял ръцете и краката. Транспортиране до клиниката по изгаряне в град Пловдив, където вчера вечерта, за съжаление, човекът почина.
беше образувано още вчерашния ден досъдебно производство по член 134 от НК, като през днешния ден производство ще бъде докладвано в окръжна прокуратура Стара Загора с оглед по-тежкия вредоносен резултат, като разследването ще продължи по член 123 от НК под ръководството на окръжна прокуратура Стара Загора и ще бъде възложено разследването на следовател от следствения отдел. Можете ли да кажете всъщност как е станал инцидент? Към настоящия момент се още протичат следствените действия именно с оглед установяване причините за възникване на инцидента. Знае се, че имало контролирано унищожаване на бракувани взривни смеси. Ще изчакаме експертизите, те ще дадат причина за възникване на инцидента. През вчерашния ден, преди възникване на този инцидент, е имало друго унищожаване на смеси в град Казълнък, което е минало безпроблемно. На този етап все още заключение за причините, причинно-следствена връзка не могат да бъдат дадени. Казахте, че е ръководител на екипа. Той е бил ръководител на екип. С какъв стаж и опит е този човек? С много голям стаж и с много голям опит, като той неведнъж е ръководил точно такъв тип мероприятия. Каква възраст? 59 годишен. Няма други пострадали. Станало е около обяд, ранния следобяд. Изяснява се и точният час на възникване на инцидент. След първия. Този инцидент е станал при унищожаване на бракувана продукция. А какво става с разследването от инцидента, при който в началото на месеца загинаха трима работници? Докъде стигна то? Продължават процесуално-следствените действия, назначени са експертизи, чакат се техните заключения, за да могат да бъдат правени изводи. По същество продължава и проверката по надзора за законност, която беше назначена в началото на тази седмица. Член 123, по който е образувано настоящото досъдебно... То ще продължи по член 123, беше образувано по член 134. Да го преведем, да кажем на... Какво означава? Причинен е вредоносен резултат, смърт при немарливо изпълнение на занятия или друга правно регламентирана дейност, представляваща източник на повишена опасност. От 1 до 6 години е предвиденото наказание. Благодаря. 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 Благодаря.